Здравейте и добре дошли отново в Роси Тарот. Време е за нашето ново видео, а днеска видеото е на тема любов, а именно за разделени. Край или пауза са тези отношения в момента. Така че ако смятате, че ще ви е интересно, може да останете и да изгледате видеото. Няма да има избори, ще е едно общо четене, така че си вземете това, което мислите, че се отнася за вас. А сега се отпуснете. Изчистете разума си, представете си намисления човек, за да видим за какви хора ще проверяваме днеска. Дали отношенията са приключили напълно или просто са на пауза. Представете си го, извикайте го в съзнанието, кажете името му, ако е необходимо, за да видим за какви хора ще проверяваме днес. Нека да видим какви хора ще дойдат при нас и след това ще видим дали това е края или началото. Или пауза, извинявам се. Вие сте били много близки с този човек, имаме четворка жезли, били сте като сродни души. Изведнъж сте се разделили като гръм и трясък е било, съвсем неочаквана е била тази раздяла. Този човек в момента страшно много съжалява за това, че е пропилял шанса си, е постъпил супер по-детски, глупаво и наивно спрямо вас. Нека да видим още. Този човек обича да е победител, обича винаги той да е прав. За него няма аз греших, аз съм виновен, винаги той е прав, винаги другия човек е неразбрал, винаги той е сгрешил. Тук излиза две енергии, вие ще си решите за кой от двамата става въпрос. Единият човек е прекалено студен, не показва емоции, за него разумът е на първо място, другият човек е огнен човек, той обича да показва своята страст, това какво изпитва към даден човек, не го крие, така че хващаме енергията на двама човека, най-вероятно става въпрос за двама, тъй като е общо четене и за някой от вас ще е единия вариант, за другия ще е другия вариант. Общото между двата е, че не са постъпили както трябва спрямо вас. Какво друго ще ни кажеш за този човек, освен че съжалява? В момента се е съсредоточил върху работата си, върху това да се развива той самият, затворил се, търси вътрешното си аз, макар че ще му е трудно да го намери, защото, както казах малко по-рано, той не признава грешките си. Той е безгрешен едва ли не и винаги другите покрай него са виновни, макар че в момента се опитва да намери вината в себе си. Дали ще успее да го направи е индивидуално. Нека да проверим дали ще успее да намери вината в себе си. Ще успее ли този човек да си признае, че е сбъркал спрямо вас? Ще успее ли да си признае, че е сбъркал спрямо вас? Няма да си признае, ще се опита да замаскира положението, едва ли не. Както казах, да излиза, че вие не сте го разбрали, че е постъпил както трябва, но по-скоро вие сте разбрали нещата по съвсем различен начин, а не така, както са били тези неща. Съвсем скоро време обаче се очаква да чуете някаква новина от него или да има среща с него. Тази новина и среща е свързана с някакви пари от негова страна. Това мисли и обмисля. А сега да се върнем и на самият въпрос, дали тези отношения са приключили или просто са на пауза. Нека да видим. За отношенията. Какво мисли този човек за отношенията? Тези отношения приключиха или ще продължат? Да видим. На пауза ли са или са приключили отношенията? По-скоро са на пауза тези отношения. Той ще се опита да ви потърси, ще се опита да ви предложи нещо и вие ще трябва да вземете решение, да решите дали да приемете неговото предложение или да го
откажете. Сега ще проверим и какво ще е това нещо, което ще ви предложи. Но за момента излиза, че тези отношения са на пауза, не се вижда край. Има чувства, има емоции между вас, както от негова страна, така и от ваша страна. Нека да видим какво предложение ще ви отправи и защо ще трябва да взимате решение. Решението ще е или да се разделите окончателно, или да се съберете и да бъдете щастливи заедно като семейство. Въпросът е дали вие самите ще искате да приемете това решение и то на каква цена. Както казах, този човек няма да се извини, той не признава грешките си. Въпросът е дали вие сте готова да го приемете такъв какъвто е и да продължите тези отношения или да сложите край, защото решението излиза, че ще е във вашите ръце. Ако вие решите, ще е край, ако вие решите, ще е пауза. Той ще се завърне, ще дойде с предложение към вас да се съберете отново, но вие ще трябва да вземете окончателното решение, дали искате да продължите с него или не искате да продължите с него. Това казват картите днес. Благодаря ви, че изгледахте видеото. Не забравяйте да дадете по едно палче и да коментирате. Така помагате на мен и на канала ми да се развива по-добре. Също така не забравяйте да ме следите в TikTok и в Facebook. Довиждане до следващото видео.